그래. 그래. Dai Giugiu. Dai Giugiu. Dai Giugiu. Bravo. Bravo Twitch. Bravo Twitch. Dai. Dai Giugiu. Dai. Dai Giugiu. Bravo. Bravo Giugiu. Dai Giugiu. Dai Giugiu. Dai. Tá bem, mano. É o pussy, vai. Чак, pussy. Пусти, Джуди. Pussy. Pussy. Остане. Къде? Къде чуш? Къде? Къде? Браво, браво. Дай, пусти го. Я дъжи малко, дъжи. Да го мъчи. Чакай да го снимам само, стой. Къде зачета? Ай, пускай. Дай, чужа, дай. Браво, случай, браво, случай. Браво, татко, дай тук, Джинджер. Дай, татко. Браво, Джинджер, браво. Дай, Джинджер, дай му случай, дай. Браво, тате, браво, тате. Ела, айде, чичка, ела, чичка, ела. Браво, татко, браво. Дай, чичка, дай. Дай, Джиже, дай му случай, дай, браво, браво. Това е първото животно. Аз си има стрелбата, ама. Ама и е тази лука, като го души, само да го души, после не го яде. Това е много добре. Дай, чичка. Чакай. Стой. Пусти. Дай, отвеча. Дай, Джуджи, дай.